но в интернет. Продължаваме с история по ваш сигнал. Украински хакери, представящи се за известна българска куриерска фирма, точат хиляди лева от неподозиращи жертви. За какво трябва да внимаваме, ни разказва Юлиан Стоянов. Четвъртък вечер. Кибербандит, представящ се за Иванка, иска да купи тази камера втора употреба за 236 лева от Мария. Праща ти линк, уж към сайта на голяма куриерска фирма и искат данните на банковата карта. Малко ми се стори странно, но пък не знам защо го направих. И аз не мога да си го обясня защо си ги дадах данните. Човекът до Мария е нейният съпруг, който е програмист в Петрич. Но такива грешки се случват и в най-добрите киберсемейства. И аз това казвам, че се получи трагикомично цялата ситуация, защото аз отсъствах от вкъщи. Тя просто се е притеснявала да ми звънне или нещо да ме пита и решава на своя начала, на своя глава да извърши тази продажба към съответната клиентка. Кибербандитите направили и чат за поддръжка. Точно е това я заблудил, нали, че следно контактува буквално с самата компания служител. В този чат и казват, че банковата и карта, която има допълнителни мерки за сигурност, временно не работи. Тя решава вече, нали, тъй като ти отговаря така, временен проблем, и тя решава да даде другата не по-сигурна, там с 2D пароли, които по-лесно може да симулират. Тази жена на Viber спря да отговаря, техническата поддръжка спря. Не можех да изпращам нищо и се усетих, че има нещо. Извъннах на куриерската фирма и оттам казаха, че е измама и извъннах на банката директно. Този вид фишинг измами са познати на българските служби от 2021 година. Ежедневно имаме по 1-2 сигнала за подобни измами. Веднъж седмично имаме жертва, която остава без парите, които са в банковата и карта. В подобни измами жертвата, която е с най-висока загуба, доколкото помня, беше около 12-13 хиляди лева. Просто хакерите регистрират домейни, сайтове, които приличат на известни фирми, които предоставят някакви куриерски или други услуги български. За да не се хванем в капана, трябва да гледаме какво е разширението на сайта. В случая на петричкото семейство сайтът завършва на .bg-r. Тъй като се отвори в браузър на телефон, да се види само първата част от името на домейна, което да подмами бъдещата жертва. Организираните престъпни групи, които извършват този вид измами, са от рускоговорящи държави. Когато семейство Попови подават сигнал към банката, че 236 лева са им източени, разбират, че парите им вече са похарчени в Украина. Разбрахме след направената транзакция. И там в транзакцията все пак, нали, те участват в международните изисквания и се записва нейните данни, съответно данните на институцията, откъдето са заявени тя за теглене пари, сумата, нейната сума и тази, която е изтеглена в украинска валута. Правим експеримент. Аз имам номера на този измамник. Уж просто да звънем да видим какво ще става. Добре, да. Пак да. Ето пробваме. Не, веднага затваря. Оказва се, че такъв номер не съществува. Идеята им е просто като регистрират Viber или WhatsApp да изглежда, че е от български потребител. Естествено, ние се опитаме да им противодействаме, но ограничени са им възможностите, най-вече заради това, че те са на територията на държави, които не съдействат първо на българските правоохранителни органи, после на Европол, Интерпол и на ФБР. Семейство Попови са 7-членно семейство, но и да не видят откраднатите им пари отново, няма да им повлияе на семейния бюджет. Ние сме си, как да кажа, организирани сме си нещата, няма да им тежи, но просто не е нормално да се самата куриерска фирма толкова време да не е предприела някакви стъпки. За да не се случват повече такива измами, петричкият програмист предлага своите услуги. Ако не мога да се справя, да се свържа с мене, самата компания, да може да им съдействам да се отстрани, нали, този проблем. За Събуди се, Юлиан Стоянов. Продължаваме.